Ето 10 интересни и нестандартни факта за колите, които не всички знаят. Слушаме. Първата кола е направена през 1875 година. Карл Бенц, от Mercedes-Benz, създава Benz Patent Motor Wagon. Първият автомобил с бензинов двигател. Второ, първото шофиране било направено от жена, съпругата на Карл Бенц, Берта Бенц, взела колата без разрешение и изминала 160 км, за да покаже на света, че автомобилите са полезни. Трети, Бугати Широн може да изтощи гумите си за 15 минути при пълна скорост. С максимална скорост от 490 км/ч. Гумите не издържат дълго, затова никой не кара така постоянно, освен ако не е луд или милионер, или и двете. 4. Тойота е най-големият производител на коли в света. Продава повече коли от Ford, VW и Honda. Всяка секунда някой купува Тойота. 5. Средно колата има над 30 000 части, включително болтове, гайки, датчици, електроника и какво ли още не. Сложна машина.